Some people just like to watch other people doing it. Виж колата му повеса. Да. Някакъв през черния път. Абсолютно да. Много яко. Това дето беше за Богородищата, няма нищо. Ами Арбанаси? Това няма да бъде. Не, отиваме да... Добре, хубаво ще минем те другите три тогава заедно на това. Добре. Пане, биче. Бате, ми кот направи се. Така, малко отклонение и търсим Виста Кеш или Търново Виста Кеш. За който се наложи малко да се повърви. Е, малко. Някакви 100 метра или нещо от сорта 200. Да, да спрем на такси. Такси, не знам, обаче някаква кола катеното нищо мога да ме отнесе. Тя да избегне кръвиш грам на нас. Точно. Накрая ние ще го издухаме. Не бе, не е тоа, не е тоа, де трябва да се катери. Към беседката сочат нещата. Ние трябва да си го осложним както винаги. Сега пътечки. Къде си тия лигащини? Крионов обаче мина по-напред. Някой от тия борчета ще е спорта ни. Това е хенчето тука. Да. Тук имам всичко друго, но не е кеша. Турбичка. А, еге. Абсолютно. Камера кацувам си. Това са дупите вие там двамата. Е, познай от трепти. Не бе, в другите да. Тук ми жулото спокоен, но има една змия отдолу. И бата, какво правите това? Точно, точно е такива места са къде. Няма ли го там? Ай го къде аз видях там. Чутър? Един не то, не то, не то, другия малко е камъл. Това? А така. Айде. Йееее! Това съвместно. Елата на беседката е това на сянка. Е, естествено, че на беседката. Точно се опитвах да го оплаша крел, че змии са крел тия камъни. Обаче нещо не успе. На толкова скраб можеше да набутаме тука. Я се носа слага. Няма нищо, ще спразна твоята труба тоя път. Ай, какво е това? Това е скромната аптека. Това е път някой друг да пише. Да. Вечен календар. А, я чакай. Този календар, между другото, аз е мой. Дай го. Не, а не, това е го оставих в един от моите кешове. Сигурна съм, че е моето, защото... Сигурна съм. Това е тази кака. Да, да, айде, нещо. Погледни. Айде, когато видим, ще го карам някъде на далеч. Ще е към четвърсен. Ойе! Това някой била от Айс ли? Не знам от Айс ли, от кой се ще. Такива работи ги правят. Така. Някакто...
Отай са са онези, които са... Не. Това по днешно се казва. Избрина. Те са едни рачета, които се сменят черупите. Не, това си го взема. Аз си го взема? Да. Избрина. Търцува го дъното. Я? Другото, другото вътре. Ами, пострилка и... Крокодилчето. Да. Прибери го там.